Здравейте на YouTube канал Студио София и днеска рубрика Новини. Ще споделя най-интересното какво се случи през февруари 2025 година. За теб интересно да слушаш? Да, слушай до края, защото споделям с най-активно, най-интересното и надявам се, че ако ти хареса тази рубрика, пиши отдолу в коментари и аз ще продължавам така да споделям най-актуалната информация за теб. И так, започваме. Първата информация това е за кампания Samsung, защото този месец те вече направили нови функции в своите умни хладилници Family Hub. И так, това са хладилниците, които автоматично определят кога запасите от продуктите свършват и предлага опции за бърза покупка. Благодарение на партньорствата с Instacart, потребителите могат да поръчат продуктите директно през дисплея на хладилника. Всичко, какво ти слагаш в хладилника, той с помощ на встроена камера види и счита като плюс какво ти имаш. На дисплея ти можеш да избереш също и какви рецепти искаш да направиш с тези продуктите. Слагат и здравословни рецепти също. И когато имаш някакви запасите са свършени, на дисплея пише, че трябва да направиш поръчка. Например, вече нямаш плодове и той ще ти предложи, че трябва да поръчаш още и ти веднага през дисплея можеш да направиш поръчка онлайн с помощ на Instacart. Ти направиш поръчка, веднага плащаш така през дисплея и при теб ще дойдат храна. Така с помощ на вградени камери, хладилник анализира всичко, какво ти купуваш и предлага актуални рецептите. Технологията AllVision Insight може да разпознава до 33 продукта, като ги подсказва на дисплея на хладилника и в приложение SmartThings. Камерите в хладилника позволяват отдалечено да преглеждат на съдържанието, което е особено полезно при пазаруване. Така че представи, че даже като ти ще дойдеш вкъщи и като отваряш, вече камера вижда всичко и вече записва хладилник какво ти имаш в кухнята, а не само в хладилника. Така че хладилник вече всичко ще гледа. И за това можеш да помислиш или искаш да купиш такив хладилник, защото вече ако през нощта ще поискаш да хапнеш парче от торта, вече ще знаят всички на хладилника на дисплея, ще пише, че има минус едно парче от торта. Така че ако искаш да имаш някакви своите тайни, тогава можеш да помислиш или искаш такив хладилник. Втората новина, това е за средиземноморска диета. Ние имахме през този месец един голям конкурс и най-добрата диета за 2020 година, според версията на US News and World Report, група от 69 експерти по здравословно хранене, лекари и диетолози оцени 38 диети, като определили средиземноморската диета за най-добрата сред тях. Ако честно от едната страна, наистина тази диета има големи плюсове и ако сравняваме я с другите, аз напълно съгласна, че тази е най-добра. Защото тук ти трябва да ядеш пресни зеленчуци, плодове, не трябва да ограничаваш себе си много, тук наистина трябва да ядеш, но трябва да ядеш по-малко червено месо, а повече риба, морските дарове. Също тук може да пиеш вино малко, трябва да ядеш зехтин, да слагаш в салатите. Тук също в тази диета и пълнозърнисти продукти. Така че така по пулсите, като гледаме, наистина има плюсове, но и минуса от тази диета. Наистина, като гледаме така отстрани меню за цялата седмица и като считаме, че вместо някакво пилешко или яйца или нещо такова, ти трябва да купиш риба и морските дарове, това наистина малко по-скъпо. Така че тази диета от едните от минуси, просто че малко по-скъпа от другите. Вторият минус, че наистина, ако гледаме така с професионално хранене, когато диетолог точно пише какво трябва да ядеш, тогава да, ти можеш достатъчно да изядеш бълтиците и протеин. Но ако ти сама опиташ да направиш тази диета, можеш да, защото не можеш да ядеш червено месо, да, там съвсем малко, ти тогава опиташ да ядеш морските дарове, риба, но с това можеш да ограничиш себе си с недостатъчно хранене на бълтиците и протеин. И така, ако ние искаме плюс мускули, това е малко по-трудна тази диета за тази цел. И наобратно, когато ние ядем много риба, зехтин и такива като там даже морските дарове, с време така за ден като считаме, ние можем да превишим колко можем да ядем мазнините за ден. И така по цел на самата диета ние можем да имаме плюс мазнините, минус мускуле. Така че, ако честно от моята страна, аз повече за, че ние не сядаме на диета, позволяваме за себе си да ядем всичко, просто трябва да знаем кога, каква порция и какво. Затова ние говорим през цялото време на нашия YouTube канал Студио София, така че абонирай се, за да не пропуснеш цялата информация. И так, следващата новина. На 22 февруари 2025 година Дженифър Лопес празнува 17-ти рожден ден на своите близнаци, сина Макс
Макс и дъщеря Еми. И моят рожден ден също беше на 22, така че ако искате да поздравите мен с рожден ден, абонирайте се за YouTube канал Студио София, това ще бъде най-хубав подарък за мен. Защо за тази новината искала да разкажа? Защото наистина като тя дадоха видео в Инстаграм, където показва как децата стават все по-големи. Тя написала отдолу, че обичам ви безкрайно и завинаги, че вече имат децата 17 години и тя сега вече на 55 години. И като гледаш това видео, мислиш, как така? Тя просто една и съща, като преди и сега 17 години не се вижда. А това жената и с децата, и с голяма работа, с голям труд. И за това аз накратко ще ти разкажа най-основните фактове, такива тайни от нея, защо тя така изглежда. И аз първо искам да ти кажа, че не е така леко, защото често всички казват, просто тя има пари и за това така изглежда. Не, много голям труд тя слага в себе си, за да изглежда така. И също не е толкова лек път при нея. Тя по принцип отначало са танцорка и започна своята кариерата като танцорка, а по-късно стана популярна и в киното, като участва в различните филмове. И само на 30 години тя започна да пее и издаде своят първият албум. Така че така ние показваме, че на 30 години не е късно да започнеш своята кариера световна. Да? Тя сега наистина са много известна. Дженифър Лопес е известна и със своята младост и енергия, въпреки възрастта си. И так, нейните тайни. Първата, основната тайна, това е слънцезащитен крем. Звездата нанася този крем всеки ден, дори когато не излиза навън. Това помага да се защити кожата от вредното въздействие на слънчеви лъчи. Второто, почистване на кожата, и особено това за нея е актуално, защото тя каже, че веднага след това, като излиза от сцената, веднага снима грим, защото грим много лошо влияе на кожата, много застарява я, така че снимане на почистването на кожата е най-важното. Гимнастика за лице, фейс фитнес. Ние даже на нашия YouTube канал давали различните видеа по фейс фитнес, защото наистина това дава резултат. Но за сега просто това не е толкова голяма мода, не всички вярват. Но защо ние правим коремни преси, правим силови упражнения на краката, а за лицето не правим? Тук също е мускули, същите като и на корема. И тази гимнастика наистина дава резултат. По нейното лице можем да видим, защото наистина по всичките колкото гледали за нея, за нейния живот, доказват, че тя не правила никакви хирургически операции на лицето. И това всичко с помощ на Face Fitness. По 15 минутки тя прави всеки ден. И за здравословния начин на живота само искала да добавя, че да, не е леко. Тя наистина спазва здравословно хранене, избягва алкохол, цигарите и кафето. Защото кафето, цигарите и алкохол много силно влияе на остаряването на кожа. Така че давай, използвай тези тайните. Не е толкова трудни, не е скъпи, просто трябва да правим редовно всеки ден. И так, следваща новината, това е за нутригеномика. Какво е това? Това е сравнително нова сфера в наука. Тази сфера помага за да намерим каква точно диета дава ефект за ето точно този човек, която изследва взаимодействие между генетичните фактори и храненето. Тя се основа на една идея, че нашите гени могат да влияят на това как усвоява храната, как реагираме на определени диети, както и на нашия метаболизъм и способността ни за тренировки. Тя позволява на създаването на персонализирани програми за хранене и физически натоварвания, адаптирана към конкретните генетични особености на човека. Тоест ти можеш да поръчаш вкъщи, за да ти дойде просто основните апарат, за да вземеш секрет от устата, ти слагаш този анализ и изпращаш. Правят анализ от твоят ген, какво точно за теб, каква е диета дава ефект, какви тренировки дават ефект и точно за теб дават твоята диета, твоите тренировките. И това наистина сега в различните градове, но наистина вече бумна това, защото всички знаят, че ние всички индивидуални и аз, например, много поддържам тази тема. Не казвам, че трябва да бягате и да правите сега този анализ и да търсите, но сега тази тема става все по-популярна. Аз просто ти предлагам да слушаш себе си, защото наистина, като слушаш себе си, като знаеш, че да, ето това, например, аз ям пресни плодове, салата и ми лошо, боли ми корема. Значи, може би това не е за теб. Може би за теб трябва алденте. Ти не обичаш месо, не ти приятно
приятно, значи направи нещо друго. Не трябва твоята диета да бъде само от месо, ако искаш мускули. Повярвай, наистина и от другите продуктите можеш да изградиш достатъчно бълтиците, строителен материал за мускули. Просто трябва да намериш това, какво ти харесва, какво ти дава резултат. И аз най-често казвам, че ако ти харесва, ако ти приятно, тогава там ти ще имаш резултат. Ако опиташ тренировката и на теб там принася удоволствие на тази тренировка, значи оттам ще имаш резултат. Не трябва да губиш себе си, да правиш така с усилия. Следващата новина, това е за сериалът Ябълков оцет, Apple Cider Vinegar. Това е психологическа драма. Сега още я няма в достъп в интернет, но вече е издаден този сериал и наистина съм много очакваме, защото много голям сега бум говорят за този сериал, че той наистина са много добър. Може би с време вече ще намерим и в интернет, но ако искаш потърси, може би ти вече ще намериш. Сега този месец вече е издаден този сериал. Това е психологическа драма, базирана на истинската история на Бел Гибсън. Това е австралийска блогърка, която стана известна, защото тя излекувала рак на мозъка чрез естествени методи и здравословно хранене, включително използването на ябълков оцет и други натурални продукти. Тоест тя комбинирала и лечение с докторите, но и много давала в този сериал информация как тя лекувала себе си с помощ на храненето, на психология, на медитация, на тренировките. Така сериалът разказва етапите от живота на Бел, защото нейната популярност станаха в интернета, както тя започвала да показва влиянието, как всеки месец тя има подобрение в анализа от това какво тя прави. Така станал много известен блогър и по този случай направили и сериал. Този сериал изследва как една жена стана икона на здравето и благополучие, само за да бъде по-късно разоблачена в лъжа. Така че ето, интересно какво ще бъде накрая на сериала и очакваме с нетърпение. И ние преминаваме към българските новините. Двукратната олимпийска шампионка в спортното катерене Яна Гарнбред пристига в България. В края на февруари тя ще бъде гост на първия рожден ден на най-новата зала за катерене в София. 25-годишна славенка е 8-кратен световен шампион, както и първа жена преминавала в стил онсайт маршрут в скалното катерене. И так, това са най-основните такива новините, които искала да ви споделя, и гледайте наступните видеа, така че да не пропуснеш интересната информация от мен. Абонирайте се за YouTube канал Студио София.